Светът е изправен пред все по-сериозни предизвикателства. Сензационни открития на изследователи и философи предизвикват умовете на хората. Нарастването на населението и безконтролното похабяване на ресурсите води до сътворяването на нови концепции за цивилизационното ни развитие. В коментар на Игор Потапов за книгата «Розата на света» откриваме една сензационна хипотеза за възможността за развитие на света по два сценария. И двата имат за цел обединяването на човечеството. Основната разлика между тези сценарии са принципите, залегнали в основата на бъдещото всечовешко обединение или по-високи етични принципи, извисяващи се над извънетичната природа на държавата, или принципите на някои от доктрините по своята бездуховност, най-подходяща за замислите на инферналния пъклен план. Но да разгледаме предполагаемото развитие в първия сценарий, в развитието с провиденалния план, както той е представен в «Розата на света». Той следва следните стъпки. Възникване в една или повече европейски държави на лига за преобразуване на същността на държавата. Създаване на филиали на лигата във всички страни, като всеки филиал на лигата има няколко аспекта – културен, филантропски, възпитателен и политически. Политическият аспект на всеки филиал се превръща структурно и организационно в национална партия за всемирна религиозна и културна реформа. В лигата всички тези партии са свързани. Именно работата на всички филиали на лигата трябва да бъде импулса, който води обществото от един етап на международна солидарност към следващия, чрез сливане на различни регионални и религиозни общности. Провеждането на международен референдум, поставящ под етичния контрол на лигата редица държави, които са дали съгласие за това, чрез референдум, и формирането на федерация от държави под етическия контрол на лигата. Провеждане на още един или на още няколко референдума, докато накрая границите на федерацията не съвпаднат с границите на човечеството. Едва тогава ще се появят необходимите предпоставки за постепенно преобразуване на човечеството под действието на два паралелни процеса – външен, политико-социално-економически, и вътрешен, възпитателно-етико-религиозен. От конгломерата от държави, които ще станат общо човешко братство. Въплащаване на розата на света като всеобща църква, братство, е част от всички изброени етапи на непосредствено свързане с различните видове народно устройствено управление. След постигането на определен етап, съответства смяна на съществуващия тип народоустройство с по-висок такъв. Повече по темата можете да намерите на novotopoznanie.com.